Здравейте! Днес сме на едно различно място, където можем да научим много за историята. Посетихме музея и ще се отправим на пътешествие в света на древните животни. Животни, които вече не са сред нас, но чиято история е изключително вълнуваща и важна за разбирането на разнообразието на живота на Земята. Готови ли сте за нашето приключение? Първият наш герой е птицата Додо. Това е един мистериозен и незабравим символ на изчезналите видове. Птиците Додо са живели на остров Маврици и са най-известни с това, че не са можели да летят. Често е представена като пухкава, тромава и твърде глупава птица с любопитен външен вид, което я прави толкова интересна. Крилете им са били закърнели, изключително малки и безполезни. Хранили са се предимно с паднали плодове, растения и семена. Предполага се, че поради изобилието на храна и липсата на хищници, птицата е еволюирала така, че губи способността си за летене. Следващия в нашето приключение е тасманийския вълк. Това е било хищник с размерите на средно голямо куче, а интересното е, че е торбесто животно, което означава, че са носили малките си в торбичка, точно както кенгурута и коалите. Познати са също като тасманийски тигър, заради ивиците по гърба. За съжаление, поради различни фактори като лов и унищожаване на местата на обитание, тасманийският вълк изчезва. Тасманийският вълк е бил преследван заради вярването на фермери, че напада овцете им, а това не е било вярно. Следващата легенда е съблезъбият тигър, наричан още Смилодон. Той е бил силен и впечатляващ хищник, по-ефикасен убиец на големи животни, отколкото съвременните лъвове и тигри. Имали са сравнително къса опашка, мощни крайници, здрави мускули и дълги кучешки зъби. Той е изчезнал преди много години, но историята му е запазена и до днес. Важно е да се помни, че ролята на тези животни, както и на всеки друг изчезнал вид, е била много важна и загубата им оказва влияние върху баланса на природата. И накрая на нашето приключение, нека ви срещна с вълнистият мамут, символ на ледниковия период. Вълнистият мамут е бил едно от най-големите сухоземни животни, които са обитавали планетата. Мамутите са обитавали северните райони на нашата Земя и са живели през ледниковия период, но са добре адаптирани към студеното време. Те са покрити с козина, включваща външни дълги предпазни косми и по-къс вътрешен слой. Вълнистият мамут живее едновременно с така наречените пещерни хора, които използват костите и бивните му, за да изработват предмети на изкуството и инструменти, а месото за храна. Тези невероятни същества са изчезнали заради прекален лов и изменение на климата. Благодаря ви, че се присъединихте към това вълнуващо пътешествие. Надявам се, че сте научили нещо ново и вълнуващо. Запознаването с тези изчезнали животни ни вдъхновява да се грижим за нашата планета и всичките й обитатели. Довиждане! И не забравяйте, природата е наш дом, заслужава нашата защита и грижа.